Хоризонт. Нощен хоризонт. Здравейте, вие сте с нощния блок на Българското национално радио. Предаването се излъчва по всички програми на Националното радио. Продължаваме да следим зимната обстановка в страната, за да реагираме веднага, ако има проблеми. Но се надяваме всичко да е спокойно в тези часове. Както чухте и от новините, в цялата страна е обявен жълт код. При жълтия код за ниски температури хората трябва да бъдат внимателни, тъй като са възможни здравни проблеми за чувствителни хора, за възрастни деца и бездомни. С жълтия код за вятър хората трябва да бъдат внимателни заради летящи във въздуха предмети. Иначе, днес ще се посветим на здравето с един известен лекар, доктор Атанас Михайлов, защото във времето на гриповете и настинките, поледиците и травмите няма нищо по-ценно от съветите на специалиста. А въобще за здравето винаги е добре да се говори. Още в нощния блок, по-късно в предаването, ще научите повече за проекта на танцора Християн Бакалов «Малко бъдеще», който преди дни се проведе в НДК и ще продължи през септември. Какво друго в нощен хоризонт и в нощния блок на Националното радио ще научите, ако останете с нас. И нещо важно. Днес е Иванов ден, да са живи и здрави всички именници. Желаем им здраве, да е живо името им и да са късметлии. Поздравите са от екипа на предаването, звукорежисьора Орлин Проданов, музикалния редактор Елена Ангелова, редактора на предаването Румен Стоичков и от мен Пламена Бачийска. Хубава нощ, каним ви да останете с нас. Лунна нощ, сляпа нощ, аз те търся и взирам се в мрака. Ти дойде моя сън, без да знаеш, че теб аз съм чакал. Дъжд вали, две очи с аромата на нежност те молят. Тази нощ остани и бъди моя радост и болка. И отминаваха дните, ден след ден, търсех те встред звездите. Плахо вятъра питах и по прашни пътеки шепнех твоето име и се молех на Бог да те има, да те има. Лунна нощ, дъжд вали, цветни облаци тихо лудуват. Ти си тук,
остани. Бели ангели с теб ще танцуват тази нощ тихо вън. Те ще носят за нас светлина. Само днес в моя сън се е спряла за миг любовта и отминаваха дните. Ден след ден търсех теб сред звездите. Плахо вятъра пита и по прашни пътеки шепнех твоето име и се молех на Бог да те има. Ден след ден търсех теб сред звездите. В думи нежни пак те откривах и в шепи събирах те, като в приказка пазех да се върнеш отново при мене. Отново при мене. В много райони в страната е обявена грипна епидемия. Ето защо днес с нашия гост, доктор Атанас Михайлов, ще погледнем към болестите през зимата, както и към травмите, които можем да получим, ако има заледяване, и въобще ще говорим за здравето. Здравейте, доктор Михайлов, и добре дошли. Здравейте, добре доварили. И аз да кажа честит имен ден на именниците, нека свети Иван им помага за всяко тяхно добро начинание, пък и на нас, които носим други имена. Да започнем с грипа. Първо, възможно ли е да се предпазим, да не се заразим? Ами аз съм писал в една малка книжка преди 15 или повече години, че 5-10% от хората не боледуват от грип, тези, които се вслушват в гласа на природата. Защо става разболяването от грип? Какви са обстоятелствата сега? Но малко разширение да направят. Зимата е време за простуди. Значи ще се обострят синузите, ангини, бронхици, каквото съседите. Лято пък ще бъдат слънчастванията, топлинните удари, летните диари и така нататък. Така че няма какво да психуваме толкова за развитието на грипната епидемия. Не е хубаво да се боледува с грип, специално тази инфекция в пъти превъзхождала всички останали инфекциозни болести взети заедно. Има и някои усложнения, но защо се разболяваме, че да знаем как да се пазим от грип по-нататък? Най-напред факторите на този сезон. Тъмно е, най-късия ден. Студено е. Това означава, че се влошава циркулацията на кръвта на предния фронт, носа, носоглътката, и с това бактерицидните и противовирусни свойства, защото кръвта е бактерицидна и тя ги унищожава. По-малко кръв, повече инфекции, които ще станат от хремата на трахеит и на бронхит с усложненията. Намалена е подвижност, студено, влажно, вали, не ми се излиза днеска, пък има стандарт, който е записан в ръководствата и това го забравят лекарите, не настояват за активното движение по 1 час на ден. Това са 5 км, да кажем, ежедневно. Може да е във фитнеса. Най-хубаво е, разбира се, движението на открито, защото имаме нужда от светлина и да това има стандарт по 1 час поне. Да казахме, почнах с тъмното. Защото витамин D3 се оказва, че е важен не само за костите, да предпазва от рахит бебетата, възрастните от остеопороза, се оказва, че е важен и за поддържане на добре имунен статус. Но, може би, по какъв начин
можем да получаваме витамин D3 чрез светлината и слънцето. Ако може ли чрез витамин да си го закупим? Може. Аптечната форма на витамин D3, различни търговски наименования, това не е важно. Важно е профилактичната доза. Каква е тя? Да се взима и за бебета, и за възрастни на течната маслена форма по 2 капки на ден. Има и други варианти, 10 капки един път или 2 пъти седмично. Нека го измисли вече лекуващия лекар, но това, което казах, няма да навреди. 2 капки на ден или 10 седмично е някаква прилична доза. И стоянето в затворени помещения, пак това да кажа, защото при отоплението с радиатори, климатици и така нататък, електрически печки, прибори, се увеличава количеството на положителните аериони. В началото на 20 век са ги определили като антропогенен фактор. Защото на места, където има големи струпвания, театри, киносалони, са получавали мигренозни пристъпи, астматични, хипертонични кризи, сърдечни пристъпи, защото много хора, като се струпат, нещо има във въздуха, което ги разболява. По-нататък физиците уточняват, че това са частиците, които са по-тежки във въздуха. Това са положителните аериони. Обратното, отрицателните аериони имат оздравителен ефект, по-лесно се диша, имат бактерициден противовирусен ефект. Ето защо пребиваването в гората е с хубаво оздравително действие и аз съм казвал, когато съм участвал в разни предавания, телевизия, на други места, хващайте гората в най-буквалния смисъл. Ето до София, на 15, 20, 25 км, зависи в коя част на София живеят хората, могат да излязат на планина. Там има фитонциди във въздуха, пречистене от слънцето и е особено богат на отрицателни райони. Сега в подкрепа на твърдението си да кажа и това, че санаториумите за белодробни болни се изграждат още от 19 век на места с хубава иглолистна растителност в планините, фактора денивелация 1000-1500 метра на морска височина също е важно. Така че набелязахме някои фактори. Един час на открито движение, минимум половин час, а по-добре един час. Възможностите за излети в планината, ако се използват, заедно с активното движение, вече укрепват имунната система. Ако сме вкъщи, да отваряме прозореца. Абсолютно. Нарочно съм гледал и вие гледайте по улицата Коста. Не виждам открехнати прозорци. Айде сега е минус 10 градуса. Завчера беше 0 и пак не толкова студено. А колко да се проветрява? На всеки час ли? На час-два хубаво да се проветрява. Вкъщи се има по нещо открехнато, но в обща линия на 1-2 часа да се отвори хубаво прозореца, да се обмени въздух е добре. Става въпрос за това, можем ли да се предпазим от грипа? Вероятно, ако имунната ни система е по-здрава, можем да се предпазим. Да, така е. Тя се разбива от много неща. От неправилно хранене. Там също има стандарт. Минимум половин килограм пресни плодове и зеленчуци. Ако кажем 1 килограм, още по-добре. Подчертавам пресни, защото съдържат ензими, важни за имунната система, минерали и микроелементи. И тук по Националното радио в едно предаване спомена тези дози и професор Стефка Петрова, която е нутрициолог, специалист по хранене. Записани са в сериозни материали за поддържане на здравето. Това не са препоръки на натуропати или билкари. В резултат на сериозни научни изследвания и публикации са дадени тези дози. И ако трябва да фокусираме за още по-здравословното от тия половин килограм плодове и зеленчуца, трябва да кажем за богатите на каротенни източници. Моркови, тиква, листа, спанак, има и на консерви, свърши работа. Вие обикновено препоръчвате сок от моркови. Абсолютно, защо? Да. По принцип, за соковите има едно проучване на китайски учен преди 10 години, продължило 10 години. Системната употреба на прясно изцедени сокове, не е казано да е точно морков, прясно изцедени, намаля риска от развитие на болестта на Алцхаймер в цели в 73% и групата от 2000 души, която се обследва и проверява всяка година, е била подбрана по един маркер за предразположение към болестта.
Защо не помагат соковете при Алцхаймер? Могат да помогнат и за профилактика на автоимунни заболявания. Това е мудрително заключение. Но могат да се получат, сега моето обяснение, по-големи количества от лечебните вещества под формата на сок. 200 грама сок и бебе може да изпие. Половин килограм моркови да се издадат или 400 грама, вече си е множко. В случая по-бързо е усвояването. Соковете са важен елемент за поддържане на здравето, но това не отричам фибрите. Аз лично, когато ходя на работа в кабинета, имам закуска, която и обяд, и тя е много проста. Овесени ядки с добавка на малко трици, супена лъжица, 2-3 супени лъжици овесени ядки, супена лъжица пшенични трици и ленено семе. Слагам, което е източник на омега-3 добър, засеща много добре, една полезна комбинация. Сега, който е по-капризен, може да добави стафиди, мед, тахън, да си го направи по-богато, по-приятно на вкус. Но ето ви един пример за набавяне на фибри, защото и за тях имаме стандарт 40 грама на ден за поддържане на здравето. 40 грама фибри на ден. Да. Така, и как да засилим имунната система? Значи, препоръчвам и благодаря на телевизиите, където съм участвал и такива предавания като днешното, благодарение на които доста семейства се научиха да използват клеевата тинктура. Да. От началото на октомври до края на месец март съветвам да се използва клеева тинктура и само тя да е едното средство за предпазване от вирусни заболявания и грип върши доста добра работа. Значи за възрастни около 20-30 капки в периоди по-спокойни, а в такива като в момента, когато има повече боледуващи, и 2-3 пъти на ден не е грешка здравите да вземат, особено децата, защото гъстия контакт на госпожите и на лелките им е студено малко проветрят, поддържат по-топличко, допълнителен фактор за настинки, както и да е. Детската доза ще бъде съответно по 1-2 капки на година на живота. Едно дете, значи на 3 години, получава в спокоен период, октомври, ноември, преди да е детската градина, 3 капки клеева тинктура. Сега е хубаво да взема сутрин и вечер, поне здравото дете. По 3 капки. По 3 до 5 капки ще дойде. 3 по 1 е 3 капки, 3 по 2 е 6, там някъде 3-5 капки, добра доза. И в началото, вече от личен опит на настинка, същата клеева тинктура, разредена с физиологичен разтвор, може да пръще бързо хремата. Но това се отнася за началния период. Както колегите специалисти казват, първите 1-2 дена, ако се приложат двата антивирусни препарата, един на таблетки на сироп за деца и другия на шпрей за носа, може да свърши работа. Ама от 3-4 ден не върши работа. Аз мятам, че изобщо не вършат двата препарата работа. Така е определено и в кохренското проучване, но това е отделна тема, лирично отклонение. Така кажете как да се... И колко тази клеева тинктура, значи 5-10 капки клеева тинктура на 10 мл физиологичен разтвор. И за него, да кажем, не е необходимо да се купуват аптеката, който иска да го купува, но от многото слушания на препоръки, конкретни неща рядко чувам, но миналата година по руската телевизия нещо съвсем конкретно. Чайна лъжица сол на литър вода. Знам, вика, не е ли малко чайна лъжица? Не бях го мерил. Чайната лъжица е точно 10 грама. Малко така свръх, че 10 грама сол, по-хубаво да бъде морска, разтворена в литър вода и това не е домашния физиологичен разтвор. Няма да го вливаме венозно, не пречи да се използва за промивки на носа, да се постави в инхалатор, ако има вкъщи, да се смърка, като се налее в шепата, да се прави гаргара, ако е възпалено гърлото. Чудна работа върши, обикновената трапезна сол под тази форма за гаргара, промивка, инхалация и така нататък. Ако някой обаче има алергия към пчелните продукти, като клеевата тинктура, тогава? Тогава ще я сложим настрани с голямо съжаление в случая. Да, не толкова... има други варианти. Да, сега може малко да се направят упражнения, се разреди 1000 пъти
Това са начални хомеопатични разреждания, но да не занимаваме с технологични подробности. Нашите слушатели не са толкова чести, не са толкова драматични алергиите, както от медикаменти, ваксини и така нататък. Сега няма да се насилваме, който има непоносимост, няма да използва този продукт. Много често се говори за чая от черен бъс. Той също ли помага на имунната система? Това е групата на антоциановите съединения. Към него можем да добавим маронията, капините, черния касис, но най-силна е билката бъзовите плодове. Скоро пак ме питаше някой, не е ли отроен. Човек, значи, като бабата е била на село, как може да смята, че бъза е отроен? Не вижда ли, че го едат, пасат го козите? Него. В случая не знам защо се е затвърдила тази заблуда. Второто, опитай. Не е тъй токсична билка, като беладоната, да кажем, която в голяма доза може да бъде с трагичен изход от потребата от нея. Ще стане нещо гадно на корема, взимаш не 1 на 4 таблетки ацетилсалицилова киселина, ще се подразни стомаха. Защо? Това е другото нещо, което се забравя, че трябва да се мисли. Да не се робува на някои мнения, които може да са грешни, да се следят нещата, какво става. Бъзовия сироп е добро средство. Това са антоциановите съединения, които са с мощна антиоксидантна активност и така, елиминирайки въздействието на оксидативния стрес, помагаме на имунната система. Доста са факторите, да не влизаме в подробности. Може да се използва за подслаждане на чай или се взема директно по чайна лъжичка. Няма проблеми, да? Да попитам още за ехинацеята, за бирената мая. Да, за ехинацеята сега производителите на добавки я хвалят. Мой личен опит познаваме много добре. Даже съм завързал и в парковете има. Ако се приложи в хубава доза, добре продукта, който се използва, това ще го познаем по анестезиращия ефект върху езика. И прополиса го има. Ако го няма, значи е некачествен материал, от който е изготвено или малка концентрацията. Съветвам по 40-50 капки да се взема от спиртната настойка, ако се използва. На ехинацеята. На ехинацеята в началото на заболяване. След няколко приема през 1 час могат да се разредят. Добре работи личните ми впечатления. А иначе като профилактично средство 2-3 пъти на ден, подобно на прополиса, може да се взема. Има и в таблетни форми, разни други, съответно ще е по 2 таблетки. Ама това вече не можем всичкото да го определим по радиото, защото по-малко може да са милиграмите в таблетка. Според указанията на опаковката ще се преценя. Добър продукт. Но като се захванахме за билки, аз маточната обичам да препоръчвам, защото и успокоява. Има така добри противовирусни свойства, според изследователите на билките. С малко мед, лимон, приятен чай се получава, харесват го децата, помага при бебешки колики, например, и от тази невръстна възраст може да се използва. За бирената мая? Значи бирената мая, това е един витамин, защото аз като малък съм не пил, имах гнойни ангини, сигурно затова и рибено масло са ми купували. Мотива съм отнесъл пеницилин в невръстна възраст на 3-4-5-6 години. В случая, така че много си обичам бирената мая. Тя е продукт страничен от биреното производство. Една гъста каша се получава, която се изсушава, от нея се приготвят таблетки, има на люспи или флейки, на прах също се произвежда. Това е една много добра комбинация от витамините на група Б, които са важни за много неща. И за нервната система, и за имунитета, и за сърцето. Те се взаимодействат и взаимно подсилват ефекта си. Значи има синтетични витамини, където учените са умували в каква комбинация и пропорции да сложат витамините, но там се допускат грешки, докато в природата този щам дрожджи, който не създава добрата комбинация, няма да съществува. Така че това е един чудесен вариант за подкрепа на имунната система. Освен групата Б витамини, в бирената мая имаме селен. Той набавяме го от морските продукти. В България малко морски продукти се използват в сравнение с Япония и Китай, да кажем. Други народи, средиземноморските също, които са до нас наблизо. Също има цинк, важен
и за мъжкото здраве, защото повишава нивата или поддържа в нормални стойности свободния тестостерон. Важно е да не се явяват проблеми с простатата. А и цинк е важен за поддържане на имунната система. Има витамин D3. Не е много, но пак е от полза. Да, нещо. Как да се взема? Аз си слагам супа на лъжица бира мая към моята закуска от овесени ядки с 3 семе, 2-3 чайни лъжица, или това е супена лъжица бира на мая. Ако е на прах, най-обичам на прах. Ако е на таблетки, по 5 таблетки за възрастни, сутрин, обед, вечер, не е да се изпият няколко упаковки в такова по-проблемно време, като сегашното, с което не плашат от новините. 3 пъти по 5? Да. С което, според немското здравно министерство, се постига дневната доза, от която имаме нужда на витамини група Б. А само комбинирани витамини, ако евентуално се използват също като предпазване на организма от настинки и грипове? Пламена може, но тук вече трябва да се мисли да се определят параметрите. Например, витамин B1 на таблетки го виждам на 3 мг. Това е много малко. Има и по 50 и по 80 мг. Зависи колко има в тези комбинирани витамини. Ако вземем витамин B1, някъде около 15-20 мг прилична доза за деня ще свърши работа. B6 някъде около 25 мг 1-2 пъти на ден върши добра работа. Това е много интересен витамин. Помага на жените да не ги притеснява пременструалния синдром и за мъже е добър и така нататък. Така че може да се имат предвид някои комбинирани витамини, но нямаме право да споменаваме сега имена на фирми. Точно. Добре, нека сега да направим една кратка пауза музикална и след това продължаваме. Deeper blue I never saw, and all the things that I forgot that I could feel. I wasn't sure what to give. Truth can be hard to swallow, but that's the way I live. I often am misunderstood, mess of things when I search for good. Walk right in, and I know I should just walk away. So give me a reason, give me a ride. Buried deep in the sands of time. Tell me I'm wrong or that I'm insane. Looking for truth, not someone to blame.
Доктор Атанас Михайлов, специалист вътрешни болести, фитотерапевт и хомеопат, е наш гост днес. Говорим за гриповете, настинките. Всъщност стигнахме до там. Казахме по какъв начин имунната система би трябвало да бъде засилена, но нека да кажем, ако все пак хванем грип или някаква настинка. Обикновено реакцията на организма е температура и първата наша реакция е да посегнем към някакво хапче, за да сваляме температурата. Вие обаче имате друга позиция по този въпрос. Сапериоде, това Ханеман го е използвал доста често, но преди него 2000 години назад във времето Хораций означава има смелостта да мислиш самостоятелно. Добре, сваляме температурата, защото не се чувстваме добре. Ама какво постигаме с това? Печелим битка, губим войната, защото се подобри състоянието, няма да сме така като пребити, ще се подобрят мускулните болки, ама по научните публикации утвърждават факта, че се удължава боледуването с 30%. Освен това може и повече усложнение си навлечем. Защо? Ако сваляме температурата. Ако сваляме преднамерено температурата. Това е една биологическа целесъобразна реакция на тялото, която цели да ограничи възпалителния процес. Значи, когато преднамерено я сваляме, пречим на естествените природни процеси, които се случват в тялото. Докъде да търпим температурата, ако става дума до 40 градуса за остро състояние, 40 градуса е една хубава граница, когато може да разчитаме, че това ще ни помогне да побързо оздравяване. До толкова ли да издържим? Малко по-малко поне. В клиниките за онкохипертермия загряват до 42 градуса пациенти без малко. Когато е по-дълъг хода на заболяването, примерно 4-5 дена, това е 39 градуса. Добре, малкото по-малко е, ако се сваля температурата, да не е под 38 градуса и половина. За децата? За децата, да. Защото ще са по-хиперактивни и по-лесно дигат температура. Да. При тази стойност, 38,5 градуса, се образуват 20 пъти повече макрофаги от левкоцитите. Левкоцити са малките кръвни клетки, макрофаги или фагоцити, това са синоними. Те за какво помагат? Унищожават бактериите, изолират възпалителния процес. Вътре в организма. В организма, чрез температурата. Точно така. Така че температурата е един оздравителен процес. Сега, с какво да я сваляме, ако ще сваляме температурата? Защото първото нещо, което е зомбирането от телевизионните реклами, да не го казвам, но мога да кажа, че един продукт най-масово използване, произведен от отпадъчен материал. Паранитрофенол или параминофенол, сещайте се какво може да е това и лекарство. Една немска фирма 1885 година произведе един продукт, който беше 68 години на пазара, а па сегашния най-масов 55-та за деца го пуска американска под формата на сироп, 56-та за възрастни. Лошото е, че уврежда черния дроб и бъбреците, както и да е. Изобщо химичните средства... Това се говори в медицинските среди всъщност, че уврежда. Как да не се говори в Food and Drug Administration, има преди няколко години публикации, където се съветва да не превишава дозата от 325 мг, а го има по 500 мг и по 1 грам на ден в аптеките. И много други глупости има, но както и да е. Сега фанах с един препарат, който съм го фокусирал като особено вреден, но изобщо химичните средства е по-хубаво да бъдат оставени на страни. Средство на избор да бъдат водните процедури, водно охлаждане. Ако е някое бебе, може да се тури във ваничка с телесна температура 37-8 градуса и се охлажда от студения екран, докато търпи бебето 36, 34, 30 градуса. Един е вариант. След няколко часа може да се повтори процедурата, ако трябва. Също така налаганията на студени компреси по челото, турбички след подмишниците и така нататък. Това не е физиологично с охлаждане чрез вода. Имаш и една рецепта с яйце и оцет, белтък и оцет. Не съм я проверил, за нея не мога да кажа.
За следващото, ако ще е медикамент за възрастни над 12 години деца, стилсалициловата киселина сякаш е най-безобидна. Някои може да имат алергия към нея, са подразни стомаха, но и към по-модерните химични препарати може да се получи реакция. Иначе природния арсенал продукти мога да препоръчам малиновите листа с много добър ефект. Хубавата им странична функция, че се стопля студените ръце и крака. Съдържат салицин, подобно на кората от върба и блатния тъжник, който се трансформира в активно вещество на ниво черен дроб и места с възпаление. Понасят се много добре. Салицина, който е с происход природни източници. Значи отбелязвам, че се разрушава над 90 градуса, затова препоръката е за парка. 30 минути за парка, да не се вари чай. Да. Отказахме малинови листа, които ни слушат внимателно и искат да използват нещо от препоръките. Могат да си го отбележат. Кората от върба е също много добра. На нея е приоритет при ставни заболявания, да не взимат дразнещи стомашно-червен тракт таблетки. Могат да опитат поне. Надявам се, че им хареса. Също тук искам да препоръчам една любима билка, върбинка. Тя е подходяща и след диетични грешки и други разни злоупотреби доста бързо изчиства мозъка след злоупотреби алкохолни. Сега Ясно. не го казвам за това дай да пием, па ще изтрезняваме с върбинка, но след като има това добро действие, което лесно може да се провери, тя е добра за поддържане на мозъка в добра кондиция. Значи такива абсолютни въздържатели, които не искат и да лизнат алкохол, ще работят по-ефективно умствена работа, като се черпят чая от върбинка. Освен това, старите автори казват, че е по-добро средство от хинина за сваляне от температурата. Третото съображение има много хубаво тонизиращо действие. Когато човек се е разболял, не е на кеф, по-трудно му се работи, не се чувства добре, тъй че за тонуса самочувствие тя ще бъде също доста добра върбинката. А между другото е популярна във Франция като трапезен чай, както тук пием примерно чай от мащерка, жълт кантарион, а там си пият с върбинка. Преди време в социалните мрежи излезе информация за ваше интервю, където вие казвате, че лекувате за 24 часа грипа. По какъв начин? По специален начин? Ами не знам какво сте английска чели. сол. Точно така. Може би оттам трябваше да започнем. Когато имаме вирусно заболяване или грип, което е подсиления вариант. Да. Същите симптоми, но по-бързо е развитият в рамките на 24 часа може от момента на контакта да се развие заболяването. По-силно изразени симптоми. Ако някои от другите 200 вируси причини заболяване, да кажем, ще се дигне до 38,8 температурата, с грипа ще стигнем до 40 градуса, плюс мускулните болки ще са при него много по-изразени. Сега да не философстваме, що има тестове да се определя дали е грип. Може и за това да кажем, ако стигнем до там. Кажете рецептата сега. Висока температура, главоболие, силни мускулни болки, дразнене на гърлото, кашлица, не кашлицата да оставим на страни, но това са симптоми на един токсоинфекциозен синдром. Токсо, значи токсин е инфекциоза, защото има инфекциозно заболяване. Грипа е инфекциозно заболяване, което сме прихванали от някого. Като има токсини, логично е да детоксикираме. А това с английската сол става доста бързо и ефикасно. Взима се суплена лъжица английска сол с малко вода, това е важно. Защото останалата ще се дръпне от телесните течности, от междуклетъчното пространство. Магнезиевия сулфат не се разорбира в чревния лумен. Колко вода да взема? 50-70 грама, колко така, може по-малко. Една лъжица английска сол с 70 след половин час вече може почне наливането с топла вода или чай. И така, този половин час не се яде нищо, не се приема нищо. Не, само половин час блокадно време, няма ни храна, ни вода. Добре, и между другото, до другата сутрин няма се яде храна. След половин час наливане с колкото повече топла вода или чай, толкова по-добре, може фрешове. Чая с захар може или не? Нека да е с мед сега. Добре.
Защото захарта между нас, казвам, не бях се замислял за това, ама я избелват с избелващи химикали, тази, която е светла, красива в магазините. Ако ще е захар, нека да е кафявата, която не е избелвана. Да. И 24 часа нищо не се... 24 часа на чая вода няма се еде, обикновено се решават нещата. Добре, ние ще продължим след новините в 1 часа, когато и вие ще можете да задавате своите въпроси на нашите телефони, но имам още някои въпроси към доктор Михайлов. Така че останете с нощния блок на Българското национално радио. Take off the apron, feed the child, time for another morning drive. I hope there won't be traffic. Now turn the clock, it's time for school. Graduate, don't be a fool, and always do what you're told. But it's time to wake up, oh, you never go away. I guess you're here to stay forever. But it's time to wake up, oh, you never go away. I guess you're here to stay. You got a job, you got Marilyn, you got the money coming in. I guess you should know better. But when you're all alone at night with your cigar and glass of wine, you dream of fame and passion. But it's time to wake up, oh, you never go away. I guess you're here to stay forever. But it's time to wake up, oh, you never go away. I guess you're here to stay. Jane hold hand in hand. Dear Madeline can barely stand. They cry 'cause daddy's gone now. Mark tries to hide the tears away. He got a job, he got MLA. I guess he should know better. But it's time to wake up, oh, you never go away. I guess you're here to stay forever. But it's time to wake up, oh, you never go away. I guess you're here to stay. Хоризонт. Странен съм, чуден съм, приказан съм за теб и мен. Влюбено, взирам се, търся
свещен, скитам се в приказка, срещам се с Бога и ревност. Странен глас, чуден глас, приказен глас в нощта ме зове. Този глас, помня го, търся го в моя сън и мечта в болката и страха ражда се моята надежда. Странен смях, чуден смях, приказен смях в нощта. Чувам аз този смях, помня го, търся го в моя сън, без да спра този сън, като река ражда се моята надежда. Срещам се с болка и ревност. С доктор Атанас Михайлов, специалист вътрешни болести, фитотерапевт и хомеопат, разговаряме днес. Разбира се, акцента са гриповете, които в последно време знаете за грипните епидемии в отделни райони в страната и те се увеличават. Доктор Михайлов, има ли тестове за грипове, за да знаем всъщност ние грип ли сме хванали или нещо друго, или просто сме изтинали? Или някакъв друг вирус? Има. Сега дали го има в практиките при жъпитата, не съм сигурен, но чрез търсачката видях, че го предлагат някои лаборатории, значи по същия начин може да се действа, който иска да знае дали става дума именно за грип. Набор, значи този масов тест е имунохроматофичен. Има лентички напоени с моноклонални антитела, получени от мишки. Взема се носен секрет с стерилен тампон, поставя се в буферен разтвор, накапва се върху тия лентички и се отцветява по съответен начин. И казва лекаря, имаш грип А или Б, съответно ориентировачен метод. Би трябвало да има и по-точен един базиран на полимеразна верижна реакция, но
тестове има. Добре ли е да се знае? Всъщност, добре ли е да се знае? Но ние всъщност сме болни през това време. Кажа, дали е грип или банална вирусна инфекция, принципите на лечение ще са същите. Детоксикацията с английска сол, която споменахме, или който смята, че много ще му повлияе на стомашния тракт, често да ходи до тоалетна, просто да остане на сокове, на чай, вода, да не яде нищо, но това е по-слабото лекарство. Хубаво е по пълната програма да съдейства. Сега, винаги, когато става дума за грип, се говори за последиците и много са хората, които продължават да кашлят след грипа. Кажете първо, като се стигне до някакви проблеми, какви могат да бъдат последиците от грипа? Ами вие казахте, значи осложнени бронхите, пневмониите могат на 1 от 4 боледуващи от грип. Значи 25% рискуват да развият бактериална пневмония. И тогава какво? Вие не сте враг на антибиотиците, четох някъде за вас, но имате специално отношение към тях и молите всички да бъдат по-внимателни и да четат за страничните ефекти. В доста случаи може да се свърши работа без антибиотици. Сега моят случай, който давам за пример от 1984 година, беше една класическа бактериална пневмония, при която с изварени компреси, налагани в продължение на 3 дни, се реши въпроса. На гърдите извара. Точно така. Беше локализацията в близост до сърцето. Има там един малък закърнял лоб и също на гърба, като деца ги направя на торбичката с стегната фланелка, покрита с целофан. Това е за всякакви възпаления, помага пренгина да се наложи върху гърлото, прецистит върху зоната на пикошния мехур и така нататък. Това беше моят случай. Но сега говорим за антибиотиците. Някога се налага да се използват антибиотици, но ако ги даваме, да не слезе надолу, да не се усложне, защото тази температура 3 дена не минава или защото детето кашля и така нататък, това е едно стоп да стреляш срещу врабчета. Защото имаме проблема резистентни микроорганизми. И не само това. Официален доклад от края на 2015 година споменава за 25 000 жертви на резистентните микроорганизми, които не могат да бъдат лекувани с досегашните антибиотици. И всяко това неразумно използване на антибиотици води до увеличаване риска съответния пациент да стане резистентен на всички в момента познати антибиотици. Това не е измислица, мога да го докажа на базата на разни практики и публикации, но не е темата сега. Ако ви се назначават антибиотици, драги слушатели, има параметри, които служат за ориентация и това са обективни критерии. Имаме на реакция С-реактивен протеин. Той е с норма до 4,5 единици, горна референтна стойност, но при бактериалните възпаления тя ще се увеличи до 100, 150, 200 или повече. Утайка увеличава се също доста. Няма да е 15-20, ще стане 50-60 и повече. Скорост на утаяване на еритроцитите, това е утайката. Тоест, вие препоръчвате, ще продължите да кажете параметрите, но вие препоръчвате да се направи изследване на кръвта, за да се видят какви са показателите. Това са ориентировъчници, които ни насочват да мислим, че най-вероятно причинител е бактериален. Да. По-нататък се взема материал, от който се доказва наличието на бактерии с стерилни тампони от нос, гърло. Секрет от гърлото, да. Да, като говорим за грип от тези места, защото при други възпаления от други места ще се взема материала. Съответно, това се дава за изследване и след 2-3 дена се получава резултата. Имаме стрептококова инфекция или стафилокок или пневмокок или нещо, което е характерно за носоглътката. Не е ли късно да се чака 2-3 дена? Момент. Добре. Следващото е да се направи антибиограма и определи чувствителността на бацилите, кой антибиотик би им въздействал най-добре. И на вашия въпрос. Значи, когато се взе този секрет, съответно и започне изследването,
преди да сме изчакали резултата, може да започне лекуването с антибиотик. И тук е ролята да бъде добре обмислено от лекуващия лекар, в случая дали е толкова рисковано състоянието на дадения пациент, защото може да имаме ендокардит, миокардит, бактериални инфекции, увреждащи сърцето, които могат да наложат клапно процедиране или да причинят смърт. И други състояния, да не ги изреждаме, но има се мотивация за употребата на антибиотици. Но без да е определено дали става дума изобщо за бактерия. Ами бронхиолитите в 90% от случаите са с вирусен произход. Едно състояние, когато бебето диша тежко, дробовете врат. Антибиотика няма да свърши никаква работа. Втечняващи са средства, разни други неща има, които може да се приложат, ама сега не е темата да обясняваме тънкости на медицинския подход. И в други много случаи може да има състояния, които няма да се повлият антибиотици. Вирусните пневмонии, например, които са масово явление, ама тя може да се усложни и вирусната да стане бактериална. Добре бе, хора, силете имунната система. Ама ако знаете с какво в случая сам, че и това нещо не го чувам по телевизиите, аз ще кисел зеле и туршист, казва един професор, който се занимава с инфекциозни заболявания. Защо да се турши и кисел зелен, да не е прясно зелен, например, което е добър източник на витамин С. Защото туршите имат сол. Значи идеята му се сещам каква може да бъде, въпреки че не го е казал в прав текст, млечно-киселите бактерии. Хубаво, но потърсете пробиотични продукти, има ги в аптеките. Това ли е добре да се взима, когато се използват антибиотици, за да се запази чревната флора? Да. Обаче фокуса да бъдат пробиотични, защото има други, които не са пробиотични. Важни са и пребиотиците. То с сезона си идват и предпазните средства, ама трябва да ги знае човек. Нали? Това го казвам, трябва да се мисли. Голията. На есен, към октомври месец, вече става за ядене. Иначе есениста блака слънчогледовите, соланум туберозум му е латинското име. Това е източник на инолин. Инолин е един полизахарид, няма нищо общо с инсулина. И това е интересното, че не се разгражда до глюкоза от ензимите на панкреаса, стомашния сок, от бактериите в стомашно-чревния тракт. И така, давайки храна за полезните бактерии, ние помагаме за тяхното възстановяване. Знаете ли за колко време почти са унищожавали, 60% се намаля бройката на полезните бактерии, в момент на бактерията, изяждаща оксаловата киселина при лечение на прословутия хеликобактер пилори. За 6 месеца бактериите, които прочистват тялото от оксалова киселина, са в много ниска концентрация. Това е една комбинация от антибиотик, едно средство, което е срещу паразити и колоидален бисмут. Тоест голията помага за възстановяване след антибиотици на стомашно-чревния тракт, или точното определение чревния микробиом. Асоциацията от бактерии и дрожджи, които имаме в стомашно-чревния тракт. Да кажем още нещо. Много хора са минали през грипа, след това обаче кашлицата им остава. Могат ли... Има много лекарства в аптеките. Вие обаче какво препоръчвате? Ами, сега... Тази остатъчна кашлица. Както казано, вържи пръста, тръгни и селото, ще събереш 100 рецепти. Ами нека спрем на черната ряпа, че сезон че имаме на пазара, защото имах пациенти с матичен бронхит, ама в Испания отишли родителите, обажат там няма черна ряпа. Ама и там в Испания цяла няма черна ряпа, както и да е. Тя е богата на фитонциди, ще се хареса и на децата, е също полезна за уринарния тракт, изчистват бактерии доста ефикасно. Има коментар за нея и за лечебните свойства от комисия. Това е
един списък от билки, където се дава оценка за какво помага или не помага определена билка. Черната ряпа може да се използва, като се приготви сок от нея. Изрязва се капачи, както когато ще режем дина, издълбава се малко и се слага в нея мед или пудра захар. Когато се образува захарен сироп, взема се, изпива се и така се зарежда черната ряпа, докато пуска, после ако трябва друга. Да кажа за лука друго средство, което не е необикновен лук за предпочитане червен. Настъргва се кромет лук, смесва с мед в количество 1:1, 100 грама лук, 100 грама мед и по чайна лъжица 2 на 1-2 часа да се взема в течение, хубаво секретици и помага за прочистване на белия дроб. А разгърната рецепта, която е още по-ефикасна, ма трябва да се чака 5 до 7 дена. Пак имаме 200 грама лук, настърган на ситно ренде, добавяме 100 грама мед. Всичко това се разбърква с 750 мл бяло вино. Не знам, що е бяло. Заимствам 1:1 рецептата от немски фитотерапии. Смятам, че и червеното би свършило работа, но не съм опитвал. И след 5 или 7 дена се прецежда този разтвор за лекуване на кашлица. В тензухче изтискваме хубаво остатъка, за да не става ден. И по 50 мл 2-3 пъти на ден да се приема. Действа доста добре. И да не пропуснем лененото семе от подръчните си средства. Продава се в магазините за хранителни стоки, може от сортови семена да се купи, сварено на чай, може да се пие, също помага много за тези случаи с протрахирани кашлици след грип. 963-1565 и 93-36-743, с код за София 02. Мобилният телефон е 0889-202-207. Това са телефоните на нощния блок на Националното радио. Можете да ни звъните, но нека сега да чуем една песен, като да ви припомня, че можете да ни пишете на Skype Нощен хоризонт и на страницата ни във Facebook. Останете с нас. How I wish for a flame that never dies, like a candle and its flame bring back the light. Oh, you put on your shoes of lightning, you put on your shoes. It'll be the lightning bolts, put 'em on. Put on your shoes of fire, put on shoes that burn. And if you get burned, my love, that's exactly how you learn. You bring on the day to come and you wear it like a brand new one. Put on the shoes of the lightning, put 'em on. So you don't let anybody tell you otherwise. There's always an ugly duckling, there's always an ugly one. Give her a chance to grow into a pretty, pretty one. There's always a beauty queen, there's always a mean machine. There's always somebody saying he's better than the other one. We'll bring on the day to come and you wear it like a brand new one. Put on the shoes of the lightning, let them run, you let them run. Bring on the day to come and you wear it like a brand new one. Put on the shoes of the lightning, put them on. Let them run, yeah. And you zap away on your TV things that you don't want to
candle and its flame bring back the light. Доктор Атанас Михайлов, гост на предаването на нощния блок на Българското национално радио. Добър вечер, здравейте! Добър вечер, госпожа Бачинска. Много се радвам, че един хубав гост сте поканили. Искам би ли могъл да ни каже нещо за хомеопатичните лекарства? И една мисъл, за всяка болка има билка. Аз съм привърженик основно на фитотерапевтичните методи, но понякога се налага лекарства да използвам. Какво би казал, примерно, за синус магнит принцип за хранителните добавки, които напоследък много се появиха на пазара? Как да ги употребяваме и изобщо какъв ефект имат? Те имат ли някакъв положителен ефект? Добре, благодаря ви. Благодаря ви, да. Почвам отдат напред за хранителните добавки. Има такива, които вършат много добра работа. Примерно с гинко билоба, които подобряват кръвообращението на мозъка, периферното, а сега тия студове. Хората с по принцип студени ръце, крайници се чувстват недобре. Ама да бъдат истински, защото има и много, как да кажа, продукти, в които няма достатъчно вложена субстанция, не са много сериозни. Така че като опитате с една-две опаковки, ако получавате подобрение с някоя хранителна добавка, значи действа добре. Аз тествам партидите женшен, така взимам четворна петорна доза, ако усетя по-добра концентрация, значи действа. Добре. Щом е хранителна добавка, няма рискове да се вземе и в по-голяма доза. Сега за хомеопатичните лекарства, какво да кажа? Че аз още от някъде към 90-та година в една рубрика в Отечествен фронт пуснах препоръки за някои билки, като невен, коприва, жълт кантарион, как да се приготвят настойки в къщи и да се разредят до 1:1000 начални хомеопатични разреждания. Когато нямаше хомеопати в България, опитвах се да пропагандирам този начин на лечение. Естествено, че само хубави неща мога да кажа, но не разчитайте само на хапчето, ако е някое не хомеопатично, или на хомеопатичното хапче трябва да се действа комплексно. Давам примера с влияние на костите. Ако имаме счупване, калкарея фосфорика, калция фосфат хомеопатичен, много ще помогне за доброто бързо заздравяване, консолидиране на фрактурата. Ма как да стане, ако няма калций? Споменах за моята закуска с весени ядки и трици. Това е добър източник на калций, морковения сок и други, да не споменаваме сега рецепти, че ще говорим до други ден. Следващото е необходимо и магнезия, колкото калция. Радни магнезиеви препарати, но магнезиевия сулфат, който споменахме за детоксикация при грип и вирусни заболявания, може да се има предвид в неслабителна доза, по-малко, половин или една чайна лъжичка, да кажем. Нека да дам по-точно препоръка. Половин литър вода, пакетче английска софта, половин литър вода и 450 мл се вземат. И витамин D3, те всички елементи ще помогнат за поддържане на здравите кости. И калциевия фосфат, калкарея фосфорика ще бъде с много добър ефект. Ще споменем и арниката, защото имаме да кажем нещо за травмите. Тя е незаменимо средство за подобряване на кръвообращение. Всичко свързано с кръвта. Студени ръце и крака. Травма, при която се е получило насиняване. Към счупванията, освен калкарея фосфорика, ще дадем и нея, защото има травматичен отток при една фрактура доста често, например. Така че... А трябва ли да кажете в каква концентрация? Значи, какво да ви кажа? Това е малко сега по-деликатна история. То зависи от случая. Когато не знаем какво да бъде средни потенции, примерно тези около 9 CH, ако имаме центесималната скала, защото се появиха и с 10-тична стъпка на разреждане препарати, D6 или D12 да се използват 2 пъти, 3 пъти на ден, най-обща препоръка. И следващ слушател, здравейте, добър вечер. Ало, добра нощ. Слушаме ви, добра ден. Честита нова година, доктор Михайлов и аз не сме зубачисти. Никола Керимов от Хайредин Врачанско съм изкарал съм инфаркт 2004 година и понеже ми е често пъти висок холестерола
За момента ползвам така една билка, която доктора сподели, само че не е бъздето, което е ниското, а базовината, плода на базовината. Съм си направил сироп от захар и тези плодчета. Имах един проблем с десния крак, флуза на коляното и външната страна на бедрото. Имах едно мравучкане такова. И след като започнах да ползвам този сироп, като че ли изчезна това нещо, това мравучкане. И второто нещо, което искам да попитам за градунята. Той доктора каза, че е с стебла като на слънчоглед. Ние му казваме във Врачанско градуня на това нещо, не голия. Искам да понеже имам така непоносимост към стомаха, трудно понася градунята. Аз я беля, режа на ситничко, но като че непоносимост получавам. Как да я ползвам евентуално? Сега, ако се яде между храненията или след хранене, сигурно по-добре ще се понася. Установихме, че има газообразуващ ефект, ако се взема заедно с храната или непосредствено след хранене. Обаче това лесно намери реляк нашата дъщеря, като настърга джинджифил към голията, който между другото е хубаво средство също сега при настинките, да се стържи в чай или да се дъвче така, съм го прилагал. Така че наряза на голия или градуля, както и казвате по вашия край, в комбинация с настърган пресен джинджифил, може би ще помогне да я понасяте по-добре и е важно за холестерола. Източник на фибри с помощта на полезните чревни бактерии би помогнала за по-добри нива на холестерола също. Базовината за холестерола? Да. Сега пред Цани Гинчев в Земя и хора, което е едно издателство, което издава мои неща, предстои да издаде в ново издание, защото скоро не е издаван. Цани Гинчев е писано и за по-силен е ефекта на травистия базуняка, ама ако не може да се намери от него, използваме и дървовидния, така че със сходни също е много добър, но една идея по-слаб ефекта. И друг слушател, здравейте. Ало? Здравейте, господин Михайлов, аз по Христо Ботев май съм слушал, а там скоро не съм слушал, не знам дали още по Христо Ботев сте редовен. Не. Да ви кажа, аз съм напълно съгласен с вас за билките и аз ги ползвам, обаче не съм ви чул да казвате причините за болестите, а според мен причините, освен е много важно, според мен това е причина за болестта, според мен са греховете. И аз съм казал и друг път, аз съм на 60 години и съм от 30 и няколко години не съм бил на доктор, може да ме видите във Фейсбука, Боян Ляпев се казва. И какво иска? И съм решил на доктор да не хода и... Добре. Разбрахме, че сте здрав. На Скайп, на страницата ни във Фейсбук има два въпроса, освен поздравленията и за Нова година и за това, че сте в нашото студио. Какво е мнението за шуслеровите соли? Вашето мнение? Шуслеровите соли са един добър продукт, 12 варианта за неща, които споменахме, калкарея фосфорика, има калкарея флуорика и други соли в случая, но хубаво, че питате, защото те са хомеопатични монопрепарати и са катализатори на процеси в тялото. В този случай може да помогнат. Защо е хубавото, че питате? Защото съм чувал, че ги хвалят като градивен материал. Например, магнезиевата шуслерова сол по теди кой си номер ще ви пази от стреса. Не е така. Магнезиевата шуслерова сол пази от спазми, но трябва да се взема допълнително магнезия в измерими дози. Просто за този набор са написани указанията, докато ако вземем калкарея, фосфорика, флорика или други соли, трябва хомеопата да назначи дозите, интервалите на прием и така нататък. За този набор добри хомеопатични препарати има разни листовки, може
да се прави в известен смисъл самолечение. Това е обикновени хомеопатични препарати, добре са, които имат указания за тяхната употреба. Има ли хомеопатично лечение за хронична венозна недостатъчност седем? И още един въпрос, който е свързан при хора с хронични заболявания, инфаркт, възможно ли е прилагането на билколечение и хомеопатия? Вижте сега, как се разбрахме с антибиотика, че има параметри за тяхната употреба, така си има параметри за инфаркта. Един пресен инфаркт няма да го оставя вкъщи, че го пратя в болница, защото му трябва мониториране, наблюдение на монитора, защото може да умре от ритъм нарушение, да направи камерна екстрасистолия и с това да се свърши цялата работа или да се разшири инфаркта. Но в стадия, когато е овладяно вече острото състояние, естествено, че могат да се препоръчат билки. Как не се препоръчат билки, когато имат много хубав ефект. Арниката, която споменах вече като средство подобряващо кръвообращението, може да бъде хомеопатичната арника, да, за подкрепа на сърцето. Лененото семе, което е един добър източник на омега-3, по-ефтино много от това, което продават по аптеките и с предимства при това, защото има и фибри в него, има в шрота, в самото семе бета-гликан, който е важен за имунната система, ама го няма в лененото олио, което е в капсулите. И в лекарствата, може би. Да, точно така. Таблетките. Точно. Така че може да се използват билки за поддържане на сърцето в добро състояние. Към инфаркта, като говорим, глога, който не знам, що го забравят кардиолозите, има го в аптеките, но рядко се предписва. Този наш слушател? С вените. Да, с вените. Вените, аз съм писал в книгата Въведение в природолечението, че проблема на вените и хемороидите на ниво черен дроб най-напред, него трябва да раздвижим. С фибри, с лено семе, мазни риби и така нататък, и полезни за черния дроб неща като глухарче, което може да се яде на салати, например, или да се пие на чай. После редовните детоксикации, любимите по пълнолуние, също могат да бъдат, да се имат предвид. По-нататък арниката, която споменах, в средна потенция 9 ch, 2 пъти на ден, да се взема 1-2-3 месеца, като акцента за оттока при венозна недостатъчност е когато стане топло и горещо над 28 градуса, се подуват краката значително. Има хомеопатични средства, но комплексен трябва да бъде подхода. Нека да чуем и слушател от телефона. Здравейте. Здравейте. Един актуален въпрос. Птичия грип прави ли яйцата опасни? Прави ли какво? Яйцата опасни? Не. Не смятам, че ги прави опасни яйцата. Птичия грип, доста шум се дигна за него. Малко беше кьорфишек, ще видим как се развиват нещата. Опасни в яйцата са салмонелните бактерии. И друг слушател, здравейте, добър вечер. Добър вечер и добро утро. Вече едва ви 20. Аз се казвам Георги Атанасов Георгиев. Обаждам се от планината Витоша. При нас има около метър сняг в момента. Така. И пуснах радиото и беше ми много интересно, защото господина е голям специалист, вашия гост в много неща. Но искам да го попитам нещо. Аз съм на 59 години, диабетик. От 3 години не ползвам лекарства за диабет, да смъквам кръвната захар. Искам да го питам, има ли информация, когато човек набере билки, примерно той спомена жълт кантарион, как се прави извлека от билките и по какъв начин? Защото аз знам, но искам него да го питам, как от билката можеш да вземеш 99% от нейните качества. Ало, чувате ли ме? Да. Ако той не знае господина, аз ще му обясня, защото бай Димитър Кръстев, чувал това от град Варна, Дикрасин. И много време той е човек, умря на 84 години и той ме научи как се прави чай от билки. Добре, нека сега да чуем и доктор Михайлов.
Сега влизаме в една сложна тема да обсъжда. Примерно маточината мирише на каквото мирише на лимонче, ама когато е цъфнала, ги няма активните вещества. Значи кога ще събере? Може да съобразяваме фазата на луната и други неща, обаче насоката по един ден, когато са в разцвет с билките, е едно добро определение. По принцип, с нежни части билки, като цветове, както споменахме, жълтия кантарион, цвета от глок, от бъс, липа се запарват. Корени кори, от които по-трудно се изличат веществата, се варят съответно по 5-10 минути. Това са общи принципи, но това е наето. Има си специфични неща. Както споменах за кората от върба, тя трябва да се запарва, защото при варен се... Добре, вие ги казахте тези неща. Нека да чуем другия слушател. Здравейте, добър вечер. Ало? Не. Разпаднала се връзката и без това е време да отдъхнем с музика. Прекрасна и страстна мечтаех те аз, любима, ранима, раздиращ ме глас. Бъди каквато си, жената в мен бъди, красива и виновна си, оставай в мен следи. Бъди каквато си, жената в мен бъди, красива и виновна си, оставай в мен следи. Чаровна, любовна, със страст ме плени, незнайни и тайни встрани ме води. Откривай с мен света без край на някакъв език, без думи или просто звик, сърцето си издай. Откривай с мен света без край на някакъв език, без думи или просто звик, сърцето си издай. Обичана сутрин, злоа от съня, събличана вечер, кристал в нощта. Където си е моят дом, сълза, усмивка, жест. До залеза бъди край мен, бъди добрата вест. Където си е моят дом, сълза, усмивка, жест. До залеза бъди край мен, бъди добрата вест.
Доктор Атанас Михайлов, специалист вътрешни болести, фитотерапевт, хомеопат е наш гост днес. Ако имате въпроси, можете да ни позвоните. Има слушател, нека да го чуем. Здравейте, добър вечер. Добър вечер, добро утро. Добро, да кажете. Петко Павлов. Слушаме ви. Слушам, че те има, докторе. За теб съм написал един стих и искам за 15 секунди да ти благодаря от името на тая страдална България. Ето, без твоите съвети ти си във всеки дом от много време. Благодаря за хубавите думи, кажете да чуем. Да. Кажи ми Бог от дета взе, кой от рай кажи ми те извади, коя майка те роди дете, да застари си мехлем и си лег за млади. Ма това ми е мотото. Твоята Одисея битка е без край. Знаем, на земята няма вечен рай, но пък има дума, топлина и жест. Воденичен камък пази твоята чест. Има оня огън в детските очи, ето радост дава и друг ставаш ти. Има нощ безсънна и напрегнат ден. Огън, дето сгрява другите и мен. Що ни дава вяра, че в живота кратък има още хора. Жертва без остатък, дето хранят с обич за спалата маса. Не за миг случайен, а 12 часа. Благодаря ви много. Нека сега да чуем и другия слушател. Здравейте. Ало, аз ли съм? Да, вие сте. Слушаме ви. Добър вечер, искам да попитам доктор Михайлов за правилното приемане на лененото семе. Защото разбрах, че във вид на масло си губи качествата, няма... Не, пак е полезно, ама отстъпва. Има и други неща, които с него... Трябва да се смила на финетбак и да се обърка с кисело мляко. Така ли е по-правилно? Точно така, в електрическа кафемелачка, ако нямате, може да се строи в хаван, по 1-2 супени лъжица, дневно, може с кисело мляко или сок да се разбърка, може да се добавя в салатите, така най-добре. Добре, друг слушател? Ала? Да? Не. 963-1565 и 933-36-743 с код за София 02. Мобилният е 0889-202-207. Не. Аз исках да ви попитам защо наистина толкова често боледува съвременния човек? Ами, какво да ви кажа сега? В ръководството за лекуване на сърдечни болести е написано, че могат да бъдат решени 80% от проблемите им, като имат физическа активност по 1 час на ден, едат половин килограм пресни плодове и зеленчуци, пият по 2-2,5 литра вода, свалят излишните килограми под Body Mass Index 25. Вижте ги колко прости са тия предписания, написано в нещо, което трябва да знаят всички лекари, не съм да ги бутнат и да не би да се натиска в практиките за изпълнение на тия прости правила. За закаляването не говорихме, което също е важно според вас, човек да може да реагира на всякакви предизвикателства на времето и вирусите? Не чувам да го коментират колегите, включително хабилитирани, когато става дума за грипа, пък би трябвало това да бъде засегнато в програмите за обучение на студенти, както да, това е друг проблем, може и да го включат по някое време. Ами, какво да ви кажа, много е важно, закалените не боледуват на практика, или ако се разболеят много по-бързо ще се справят. Така че има принципа за постоянство, последователност, които са важни за спазването. Например, като разповиете едно бебе, може да поседи така 5-10 минути на 22 градуса температура, по-нататък да се намалят стайната температура на 20-19-18 градуса и да се удължава престоя на 15-20 минути, но всичко е индивидуално, но което мога да кажа за малките деца, за бебетата, да не се пропуска ден без разходка. И сега при минус 10 градуса, добре опаковани, няма да им стане нищо, ако се разходят. Обаче да се проверяват краката. Важно е да бъдат топли краката. Ако трябва да се смели синап, да се добави в чорапите, това действа доста добре. Синап? Да, смлян синап, от който се прави горчица, има хубаво сгрящо действие. Нека да чуем слушателите. Здравейте, добър вечер. Здравейте, госпожо Баджийска и доктор Михайлов. Към него да се обърна. Да. Здравейте. Здравейте. Първо за антибиотика да попитам, има ли значение, понеже 2-3 пъти в годината ме боли и минавам на антибиотик зъбите.
Има ли значение какъв е? Понеже от аптеката имам и доверие, те като ме видят, нали, че съм съпотул и ми дават там Успамокс, Бивол, не знам си какво. Какво да ви кажа? Казах отайкът, ерективен протеин, левкоцити и така нататък, ама щом толкова ви трябва антибиотика, после възстановяването е важно да бъде последователно с пробиотични продукти. Има ги в аптеките, не можем да казваме марки, но български потърсете и голията момента, защото разбития микробиом, полезните бактерии из червата трудно се възстановяват. И другия слушател, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Доктор Михайлов, бихте ли ми казали, отделе казахте, станеха за платижане на белия дроб с меди... Значи лученото вино, това е най-добро от казаните неща, ряпа, лук и мед и така нататък. 200 грама кромит лук, 100 грама мед, 750 мл бяло вино, в подходящ съд ги слагате и оставяте за 5-7 дена, след което се прецежда това лучено вино и се взима по 50 грама 2-3 пъти на ден. За един курс, да кажем 3-4 бутилки бяло вино е добра доза. Добре, има ли друг слушател? Не. Кои са страните в Европа, където приемат фитолечението и хомеопатията наравно с съвременната медицина? Сега, какво да ви кажа? Франция, Германия, Англия, Австрия, дори в Швейцария има такива школи. По-интересното е друго, че в Цюрих, в Фрайбург, в Германия, университетски клиники имат отделения, които се занимават и с такъв вид лечение. Хомеопатия, китайска медицина, соколечение по бройс и така нататък. Сега отваряме една тема за конфликтите между така наречената конвенционална или шулмедицина на немски и така наречената алтернативна медицината е една. Защото всичко, което би помогнало на пациента, трябва да се използва, но за да има власт, се спазва принципа разделяй и владей. В България имаше център преди години, преди демокрацията, за фитолечение, но 88 година, значи това беше една инициатива на генерал Иван Михайлов, подкрепена от Тодор Живков, и имаше във всичките окръзи кабинети по фитотерапия. Имаше и клиника по фитотерапия към Медицинска академия, която по времето на Жабленски беше закрита уж по повод на ремонт. До ден днешен не са разкрили. Какво да ви кажа, сега нашенски простоти. По това време в Европа, в Германия, в Фрайбург са открили тази клиника за лекуване с билки и природни средства. Нека да чуем слушател. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Доктор, един въпрос относно вашия любим топинамбур. Да. Понаучих доста неща за него, но ми се ще и още нещо да понауча. Бихте ли ми посочили някакъв източник на информация? Тъй като в интернет твърде малко има за него, а литература почти не се среща. Какво да ви кажа, сега малко трудно така да ви дам насоки по радиото. И аз трябва да си отворя записките да ви дам, но има доста материали, включително и научни изследвания. Аз не чух за какво точно. За голията, топинамбур, латинското име на голията. Да, ясно. Добре, нека да чуем още един слушател. Здравейте. Не, разпаднала се връзката. Знаете ли, често се говори за това, че въздействието на природните средства е по-бавно. Вашето мнение? Вас май този въпрос почти ви ядосва. Не Пламена, що да ме ядосва, но просто е глупа въпроса. Щях да кажа, продължението е кой го казва това нещо. Какъв опит има втори път за ефективността? Да. В тази книга, за която говорихме на Цани Гинчев, е описана история. Деца ръчкат кошери с пчели, нажулват ги пчелите, лечението е с бързови листами. Те в момента действат. Не можем да определим колко кортикостероид е необходим по
40 мг или 1 грам на някой, който ще умре, ако не му се помогне в болницата. Но определено мога да ви кажа, че бързовите листа, пресните, елиминират токсичния ефект на ожилване от уста, пчела, стершъл, парлив, каквото сетите, всичко. В този случай, че това не е бавно. В случай, да знаеш кое да използваш и как да го използваш. Това е критика на хората, които никога не са се интересували от фитотерапия, никога не са я прилагали, не са опитвали и ти казват, че бавно действат нещата. Не съм съгласен. Може ли да се използват чайове, тези готовите чайове на пакетчета, или вие предпочитате да се взимат отделно? Ами може сега в походни условия, ако тръгнеш на туризъм, защо по-удобно е да носиш пакетчета. И аз ги използвам понякога, но предпочитам си този насипен чай, когато виждаш билката, не е смляна в пакетчето. Кои са темите, които се обсъждат сред фитотерапевтите по целия свят, които са по-актуални, нови неща? Сега ви поставихте един въпрос, така... Да, много няма да мога да отговоря на този общ въпрос веднага, поне трябва да помисля малко, после да се погледна и в нещата, които съм записвал в моята база данни. В случайно могат да се използват за решаване на неща, които не са решени с химичните средства, например. Не, този въпрос го оставяме за друго обсъждане. Не мога да дам конкретен отговор, като тенденции. Да, разбира се. Обаче има програми на Световната здравна организация, като почваме от определението за медицината. Значи имаме три неща. Допълнителна медицина, едно, второ народна медицина и третото допълнителна и народна медицина. Като в този аспект се развиват стратегически направления за използването на природните фактори, в това число и билки. Отварям скоба за страните, които са бедни, на които им скъпо да купуват лекарства. Нали ви казах, при богатите страни как от днеска едно лекарство може да стане от 15 на $1500 утре. Това са съвсем реални факти. Или по новините видяхме как днеска е на такава цена, утре започва лекарство за токсоплазмоза за 177 пъти повече. Сега плащат си данък индустриалните високо развити страни за това, че имат много пари, трябва да им ги вземат съответно. Знае, че предстои издаването на ваша книга скоро време. Надявам се, че тогава ще можем да се срещнем отново, да ни кажете само каква ще е книгата. Работното заглавие, мисля, че няма мотиви да бъде променено, какво да правят лекарите, защото и в този разговор, мисля, нашите, които слушатели слушаха така през цялото време, набелязаха някои неща. Температурата полезна или не е полезна, кога да се сваля и как по безвреден начин. Да се назначават ли антибиотици или да не се назначават, също, за което има критерии. Това са неща, които учат медиците, трябва да ги знаят и на сън да ги бутнеш и не ги спазват. Ще очакваме новата книга и тогава ще се видим отново. Последни думи към нашите слушатели. Вашето верове. Вслушвайте се в гласа на природата и не само това, активно следвайте природосъобразния начин на живот, за да бъдете здрави и да се чувствате щастливи. До този час наш гост беше доктор Атанас Михайлов, специалист вътрешни болести, фитотерапевт, който практикува и хомеопатия. Благодаря ви, успех! Ясно.